Аз вече вярвам в Бог. Защо тогава Той позволява да губя някои неща? Осъзнай тази една истина и ще получиш неочаквано благословение. Питаш ли се понякога защо губиш неща в живота си? Може би си загубил работата си, брака си, здравето, близки хора или приятели и се чувстваш объркан и обезсърчен относно бъдещето си. Но защо Бог допуска тези загуби? Ще възстанови ли Той отново онова, което си изгубил? Първо трябва да знаеш, когато нещо си отива от живота ти, това е с позволението на Бога, но Неговата воля е винаги добра. Може би това, което си загубил, всъщност е нещо, което би ти навредило. Може би те е задържало да не вървиш напред. Може би Бог е приготвил за теб нещо по-добро. Независимо какво преминаваш, знай, че Бог е способен да възстанови всичко, което си загубил и да ти даде по-добро. Но за да получим Божието благословение, и нашето отношение е от значение. Ето 4 стъпки, които можеш да следваш и да видиш промяна в живота си. Амин. А може би само чрез тази загуба ще изградиш истинска вяра в Бога. Да, може да преминаваш през разочарование, страдания или изпитания, но Бог има силата да превърне това в благословение. Макар понякога да ни се струва трудно да вярваме в Бога, не губете надежда. Господ Исус, Христос казва: в света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Първо, моли се на Бога с искрено сърце да възстанови изгубеното. 2. Провери и очисти сърцето си от неправилни намерения или смесени мотиви. 3. Сътрудничи с Бога чрез действия. Направи онова, което е твоя отговорност. 4. Не забравяй да благодариш на Бога във всичко. Амин. Първо, моли се на Бога с искрено сърце да възстанови изгубеното. 2. Провери и очисти сърцето си от неправилни намерения или смесени мотиви. 3. Сътрудничи с Бога чрез действия. Направи онова, което е твоя отговорност. 4. Не забравяй да благодариш на Бога във всичко.